на света работи в квартал Надежда в град Сливен от 2004 година. От около 2021 година наблюдаваме по какъв начин околната среда влияе върху здравето, върху човешкото здраве. От различни разговори с самите жители на квартала, жени, деца, юноши, ни стана ясно, че самата среда не е дружелюбна и не е приветлива за едно нормално човешко и детско развитие. Това, което наблюдаваме и това, което самите жители споделиха, е, че самият тунел, който е единствената пешеходна връзка между квартала и останалата част на град Сливен, е доста неугледен и доста страшен в техните очи. Той беше мръсен, тъмен и доста, въпреки че е доста посещаван всекидневно от хиляди жители. Идеята да изрисуваме тунела заедно с фондация Visionary, различни артисти, се роди и от необходимостта да променим нагласите и вижданията на жителите на град Сливен върху квартал Надежда и това какъв е животът там. Показахме, че всъщност околната среда може да има едно благоприятно влияние и това е, което виждаме и на терен. Истината е, че за първи път работим по подобен проект и като мащаб, и като предизвикателства и дори бих казала и като ефект. Много сме благодарни на Точка, че тя с годините ни работа е съзряла в нас добър партньор и когато лекари на света се свързаха с нея с някаква бегла идея да се направят стенописи в град Сливен, в квартал Надежда, тя ни покани на съвместни разговори, за да започнем изграждане на проекта. Заедно с нея и с Крикор Папазян бяхме изградили идеята да направим срещи-работилници с децата от ромския квартал Надежда, за да може артистите по този начин да се вдъхновят от тях, да взаимстват истории от тяхното ежедневие, от техните мечти и на база тях да започнат да стават стенописите. Малко вода ще сложа боята да върви по-лесно. След това поканихме в проекта да се включат Маус, Виктория Георгиева и Алекси Иванов. Те имат много опит с работа с деца и младежи и също така и за четиримата избрани артисти, те много се припознаха с темата, която има силен социален ангажимент. Страхотно допълнение в проекта стана в последствие и резиденцията, на която лекари на света поканиха Алекси Иванов да направи за 1 месец в Сливен. Най-якото нещо на това, което да рисуваш, да се изразяваш с изкуство, че ти можеш там да правиш буквално каквото си искаш и това е от нещата, които за мен е важно вие да разберете. Имах много работилници, децата всеки ден имаше работилници, всеки ден рисувах стенописи, заедно с децата. Някои от тях са базирани на идеи на децата. Харесвам и промяната на средата и това, което правя реално. В смисъл аз това, с което се занимавам е облагородяване на пространства и за мен се тая в коя част на света ще го правя. Правихме 2 работилници преди да дойдем да рисуваме самия подлез. Имахме среща с деца на различна възраст и това, което ми направи впечатление е, че те са като бяло платно и всъщност не знаят, нямат изградена концепция за мечта. Когато ги питах за какво мечтаят, аз съм работила и с други деца и винаги отговорът е бил мечтая си да стана космонавт, мечтая си да имам къща, мечтая си да имам дом, мечтая си да карам кола. И това, което иска да направя е да оставя нещо, което да ги научи да мечтаят и да си фантазират и да изградат един детски свят с въображение и различни герои да имат тяхното щастливо пространство. Проектът за мен се стори доста интересен от гледна точка също на и социалния елемент. Много искрено се надявам, че
той ще вдъхнови хората също да правят повече неща за общността си и по някакъв начин да се обединят и дори с малки стъпки те да си пазят, да е чисто, да е приветливо, да се грижим къде си хвърляме нещата. Всяко нещо, което ние създаваме, е някаква енергия и аз вярвам, че това, което съм оставила, има хубава, светла енергия, която ще вдъхновява хората и ще ги радва. Реално доста хора оценят това, което правим. Има хора, които не са много окей, но по-голямата част от хората според мен са щастливи, че нещо такова се случва, доволни са, одобряват го, харесват го. Разбира се, винаги има хора, които не са окей с нещата, но това го има навсякъде. Но за хората, живеещи тук, е нещо супер различно и много и странно със сигурност. Да, аз съм някакъв извънземец. Да, със сигурност мога да кажа, че този проект ни постави на следващо стъпало по отношение на опита ни вътре екипно, съвместно с артисти и също така и по отношение на проекти, които са социално ангажирани и имат ефект върху общността и работата с нея. Защото смятам, че нали, независимо каква е нашата дейност, по принцип като хора, за да може да развиваме цялото общество, е много добре и желателно ние да отдаваме време и енергия, за да може всички заедно се дигаме нагоре. Да обръщаме внимание на хора, които имат нужда от повече достъп до култура и до изкуство, защото това нещо носи стойност за всички нас, не само за тях.